Вече е месец юни, макар и с необичайно ниски температури. Идва моментът за лятната почивка. Планират ли кърджалийци такава? От малцината отговорили в анкетата на 24rodopi.com, става ясно, че някои вече са го направили. Аз съм почивал тази година. Вече? Да. А къде? В Анталия. Обслужването е много хубаво. Например, много си хареса аз. Тая година много ми хареса и до година може и пак да бъде там. В Турция? Да. Като цени и... Като цени за 2000 лева една седмица почивка си направих. Други нямат възможност за такъв отдих. С минимална пенсия никъде не мога да отида. Съжалявам. Отиват ми за лекарства. От кога не сте почивали през лятото? 5 години може би. Преди 5 години бяхме на морето с 3 приятелки. И то понеже бяхме в частен дом, където бяхме поканени. Една седмица и това беше. Край няма друго. Нашата почивка е тук в парка и бавно-бавно до пазара и обратно и това е. А трети, отдавна заминали от тук, се прибират за да почиват в родния си край. Ние дойдохме на почивка в България. А вие не сте от тук? Аз съм българка от България. Дойдох си в България от Англия за 2 седмици. Планирахме да идем в Гърция, искахме да отидем, но трябва да минем през определени процедури, трябва да си направим PCR тест и така нататък. Ще отнеме много време, ние нямаме време, аз исках да си видя майчицата, моите роднини и всичко и да си изкарам хубаво в България. Искаме пак да дойдем, по-късно след няколко месеца, дано да няма карантина пак. А за един англичанин, България и в частност Кърджали се оказва чудесно място за спокойни старини. Харесва ли ви в България? Well, I'm going to end up living here. В край на краищата, като се пенсионирам, ще дойда тук да живея. Така казва. Кое е това, което ви привлече? Just across the road, by the river. What's the best thing that impressed you here? The price, everything's dirt cheap. Цените, всичко е на по-хубави цени. И страната е хубава. Вече си има и любима храна. Месото е много хубаво, храната му харесва. А коя е любима храна? Има ли тук в България? Кебабс. А не бира. И бира е. Супер. А като ядене някакво? Кебаба, месото, meatballs. Meatballs. Супер. Браво. Благодаря ви много. Трупа доста килограми тук. И така, всеки според възможностите и желанията, разбира се, но съобразени с все още съществуващите ограничения заради COVID-19.